Здравейте, приятели на канала! Днес искам да ви предложа за продажба този двустаен апартамент в сграда Белмонт. Апартаментът е на вторият етаж. Това е балкона, голям, просторен, с маса и 2 стола. Двор е озеленен. Таксата поддръжка е ниска, 250 евро на година. Има индивидуални партиди за ток. Това е апартамента, 55 квадратни метра, обзаведен. Имаме микровълнова, котлон, пералня и малък хладилник. Апартаментът е обзаведен с базовото обзавеждане за подходящ за отдаване под наем. Това е банята с душ кабина и спалнята. Имаме гардероб, двойно легло. За повече информация може да се свържете с посочените телефони.